Здравейте, приятели на спорта, здравословен начин на живот и вкусната храна. Аз съм Диляна Костова, а в епизод 7 от поредица Enjoy My Food ние сме на морето. Днес ще ви представя една бърза рецепта за протеинов шоколадов чизкейк. Необходимите съставки са извара, бисквити, някакви плодове, каквито решите, аз съм избрала малини и капини и, разбира се, разтопен млечен шоколад и протеин на прах. Аз съм предпочела какао. Начинът на приготвяне е много лесен. Разделяме двете извари в две отделни купи. В първата купа добавяме протеина на прах. Пълниме две ступени лъжици с връх. Така, и почваме да бъркаме. Втората купа в другата извара добавяме разтопения млечен шоколад, около 50 грама. След това разчупваме две бисквити на дъното, двете чашки, супер, слагаме малко капини, едната в другата. После ще смесим от всяка извара. Слагаме половината в едната чаша от единия, половината в другия. Един бърз чизкейк с шоколад. Enjoy!